Здравейте! Днес ще ви покажа електрическа кастрачка за клони на марката Rider, модел RD PS01 с мощност на двигателя 710 W. Дължината на шината е 20 см. Разполага с автоматично смазване на веригата, като обема на резервоара за масло е 70 мл. Снабдена е с удобна ръкохватка и също така към кастрачката върви и регулируема през рамка за по-голямо удобство и контрол при рязане. Самата глава има 3 позиции и можем да задаваме различен ъгъл на рязане. Теглото е 4,5 кг, а благодарение на телескопичната ръкохватка дължината й достига до 3 метра и 20 см и по този начин можем да режем клони на височина до около 5 метра. Това беше всичко от мен. Благодаря ви за вниманието.